казах 8-3. Какво правиме? Аз му казах ти 8-3. Сега малко идваш наляво, твое ляво и нагоре. И това? Търсиш, ще има... Има и не работа. На чучки. Там с другата ръка обаче, още по-наляво трябва да отидеш. Малко по-нагоре е тая. Ти ли бе? Да. Добре си. Добре, спокойно ще стане. На печеняк ли ти е? А? На печеняк ли ти е? Там е най-голямото. Ах, заклини. Заклини ли малко? Колко заклина толкова да е? Да го гледам. Там е, де ти казах точно това точка. Стигаш кръчката и после следващото ти е тука. Моите колени. Просто изстрелвай за тая. Кадъра. Втората ръка. И третата, ако можеш и ние. Сега дърпаш, ма се бориш, бе!